Евангелие на благоденствието. Трета част. Проповедниците на просперитета имат милиони на банковите си сметки, притежават луксозни имения, карат скъпи коли, а някои разполагат дори с частни самолети. В една книга четем какво се е случило след събранието на един такъв проповедник. Тук нарочно ще избягваме цитирането на имена, за да не си помисли някой, че нашето слово е насочено към конкретни личности. Ще подложим на библейска проверка само някои доктрини. Ето какво пише в книгата. И така, хората трябваше да слагат пари в пликове. От двата дни се събраха над половин милион швейцарски франка. Върху пликовете бяха отпечатани два цитата от Библията, в които се говореше за дарения. Освен това, имаше на разположение и 4 празни реда. Най-долу човек можеше да отбележи дали желае благодарствено писмо. Не липсваше и поле за името и адреса на дарителя. И така дойдоха хиляди пликове. Част от тях съдържаха значителни суми. Даренията бяха събрани и занесени в помещението. Един от организаторите със своето семейство и още няколко служители се посветиха на финансите. Те разкъсваха пликовете и отделяха банкнотите от монетите. Пликовете веднага заминаваха в торбите с буклука, независимо дали на тях имаше написани някакви молитвени нужди или не. Многото приложени в пликовете писма имаха същата участ. Това аз го видях със собствените си очи, а имаше и други свидетели. По-късно видях отвън и контейнера, в който бяха събрани торбите с всички тези пликове и писма. В това отношение посетителите бяха абсолютно измамени. Това, от което се интересуваше проповедника, бяха само парите. Какво е положението в България? Спомням си какво прочетох веднъж в интернет. Християните от една църква споделяха, че техният пастор им заявил, че получил откровение от Бог. Бог му говорил, че докато хората в църквата дават само десятък, няма да получат благословение. Необходимо било всеки да внася в храмовата каса най-малко 40% от доходите си. Християните от църквата възторжено споделяха в интернет, че след като послушали Божия глас, благословението наистина проработило. Само няколко месеца след това, пасторът си купил чисто нов джип. Нека обаче останем малко скептични към подобно свидетелство и да направим съвсем прости пресмятания. Да речем, че хората в църквата са били 100 човека и всеки е получавал около средната за страната заплата, примерно 500 лева. Посочваме тези цифри, за да смятаме по-лесно. При 40% дарение за църквата, това прави по 200 лева на човек на месец, а за всичките 100 – 20 000 лева. За една година сумата е 240 000 лева, т.е. близо четвърт милион. Нищо чудно, че пасторът си е купил чисто нов джип и финансовото му благосостояние значително се е подобрило. Но тук изниква следния въпрос. Щом като съществува закон за сеенето и жъненето, не трябва ли този закон да се отнася до всички християни? Според този закон, както ни уверява Глория Коупланд, всеки член на църквата би трябвало да получи 30, 60 или 100 пъти онова, което е посяло. Не е трудно да се изчисли, че при 200 лева дарение всеки християнин би трябвало да получи в края на месеца приход от 6, 12 и дори 20 000 лева. Чудното в случая е, че такъв приход не е получил никой, освен пасторът на църквата. Ако се поразровим в интернет, ще открием, че финансовите пирамиди са основани на 4 основни принципа. Първо, не се произвеждат стоки и услуги. Второ, печели се по някаква схема, като на участниците се обещава, че ще вложат малко пари, а ще натрупат големи печалби. Трето, основата е голяма, т.е. има много хора, които внасят пари, а на върха малко лидери печелят значителни суми. 4. Заплаха към участниците да не сезират съдебните инстанции. Има една известна и често цитирана мисъл на писателя Рон Хъбърт, основател на сциентологията.
Да пишеш за едно пени на дума е смешно, казва той. Ако човек наистина иска да натрупа милиони, най-добрият начин е да създаде своя собствена религия. Проповедниците на просперитета дори не се трудят да създадат собствена религия. Те използват наготово християнството, като го преиначават много умело. Сега, нека да проследим дали Евангелието на просперитета не се е превърнало в религиозна финансова пирамида. Първи признак. Не се произвеждат стоки и услуги. При производството печалбите за бизнесмените идват от така наречената принадена стойност. Т.е. на работника се плаща по-малко от реалната цена на труда му. В църквите парите се събират основно от дарения, а не от производство на стоки и услуги. Ясно е, че при тяхното преразпределение едни ще спечелят, а други ще загубят. Нека си припомним какво казахме преди малко, как са събирани парите в пликовете. Втори признак. Печели се по някаква схема. Схемата е различна, но както споменахме, принципът е един и същ. Обещава се на участниците, че ще вложат малко пари, а ще спечелят много средства. Както казваше лисицата на Пинокио, да засее жълтиците си в нивата на глупците и там ще изникне едно дърво с пари. Не е нужно да повтаряме, че и проповедниците на просперитета и Глория Колпланд твърдят същото. Дай ни 40% от доходите си и ще бъдеш възнаграден стократно. Трети признак. Хората в основата са много, а печелившите лидери на върха малко. Обикновено тези служения започват от САЩ, с призиви за свръххаризматизъм, изцеления, чудеса, материално благословение и просперитет. Най-вероятно обаче това са религиозни финансови пирамиди. Те твърдят, че разнасят благовестието в други страни, но нека видим какво се получава на практика. Ако в една страна като България подобна църква събере 1000 члена, при 200 лева средна вноска, парите само за един месец са 200 000, а за цяла година 2 милиона и 400 000. Ето какво четем в един формуляр за членство в такава църква. След попълването на много изчерпателни сведения за лицето, на него му се заявява, че трябва да дарява на църквата пари по 5 точки: десятък, дарение, милосърдие, сеене на семе за свръхестествено умножаване и за кауза. Дори ако половината от тези пари остават като възнаграждение за пасторите в страната, то пак другата половина, която е над 1 000 000 в случая, отива за организаторите на пирамидата. Не е трудно да се разбере тогава тяхната мисионерска активност. В колкото повече страни занесат Евангелието на просперитета, толкова по-големи са печалбите. И ако някой мисли, че преувеличаваме, ще припомним, че един такъв проповедник на просперитета беше успял да събере в Украйна за по-малко от 2 години сума, равняваща се на над $100 милиона. Правилно сте чули. Над $100 милиона събрани от един човек за малко повече от година. Четвърти признак. Заплаха за участниците да не се съзират съдебните инстанции. Не можем да не признаем голямата изобретателност на проповедниците на просперитета в това отношение. Например, в формуляра за членство, който споменахме, християните трябва да попълнят собственоръчно дали са участвали в структурите на държавна сигурност и други скрити грехове, които са извършвали. Не е трудно да се досетим, че с подобни компромати те биха могли да бъдат държани под контрол и да не разгласяват случващото се в църквата. Проповедниците на просперитета твърдят, че останалите църкви били религиозни организации и не разбирали новите откровения на Святия Дух. Те свалят проклетия върху инакомислещите и твърдят, че са Божии помазаници, които никой няма право да критикува, понеже ще попадне под осъждение като одумник и клюкар. Най-циничното е, че тези проповедници внушават на хората, че щом са богати, следователно Бог ги е благословил,
А християните в църквите, щом са бедни, следователно Бог ги е проклел и те живеят в проклетия, като са наказани от Бога. Трябва до някъде да се съгласим с тях, но не за благословението и проклятието, а че сме наказани заради собствената си глупост, понеже е писано, че най-голямото наказание за глупака е в глупостта му. Но най-голямата беда за християните в такива църкви не е, че живеят в мизерия и нищета, а реалната възможност да загубят спасението си, защото тези пастори проповядват и голям брой гибелни ереси. Какви мерки трябва да се предприемат, за да се предотврати това явление? На първо място да се покаже лъжливостта на тези учения, т.е. доктринално да бъдат разобличени. Второ, добре е юристите, които работят към църквите, да вземат отношение към правната страна на въпроса. Ако това наистина е религиозна финансова пирамида, да се сезират съдебните инстанции. Трето, добре е да се припомни на пасторите, които участват в конференции, за да се научат как да превръщат църквите си в много доходоносен бизнес, че Исус изгони търговците от храма. Нима смятат, че Той ще ги търпи в небето. Нека им припомним, че апостол Павел се трудеше със собствените си ръце, за да изкара прехраната на себе си и на спътниците си, и не се облагодетелства от църквите по никакъв начин. А сега нека чуем краят на историята с Пинокио. Той е заровил жълтиците в нивата на чудесата и идва да види какво е станало. Като си бълнуваше така, стигна близо до нивата и се спря да види дали случайно няма някое дърво с клони, утрупани с жълтици. Ала не забеляза нищо. Направи още 100 крачки напред — нищо. Навлезе в нивата, отиде тъкмо до оная малка дупка, в която бе заровил жълтиците си, но пак нищо. В той време в ушите му пропищя продължителен смях и като се обърна, видя на едно дърво един голям папагал, който пощеше малкото си пера, които му бяха останали. Защо се смееш? Запита го със сърдит глас Пинокио. Смея се, защото като се пощех, ми стана гъдъл под крилата. Пинокио не отвърна нищо. Отиде при канала и като напълни с вода обувката си, започна да полива отново пръста, която покриваше жълтиците. Но ето, че друг смях, по-груб от първия, се разнесе в тихата самота на нивата. И изобщо, извика Пинокио разгневен, може ли да се знае, невъзпитани папагале, на какво се смееш? Смея се на ония тиквеници, които вярват на всичките глупости и се оставят да ги мами по-хитрият от тях. Да не би да говориш за мен? Да, говоря за теб, клети Пинокио. За теб, който си тъй глупав, да вярваш, че парите могат да се сеят и събират в нивята, както се сеят фасулът и тиквите. Някога и аз вярвах и днес страдам от това. Днес, но вече много късно. Трябваше да се убедя, че за да събереш честно малко пари, трябва да умееш да ги спечелиш или с труда на собствените си ръце, или с ума на собствената си глава.